Хей ти, искаш да научиш как да спестиш хиляди при купуването на имот? Чуй какво имам да ти кажа. Стъпка 1. Намери 3 или 5 имота, продадени наскоро в района, които се приличат по размер и удобства с този, който те интересува. Така ще разбереш какво е справедливо на пазара. Стъпка 2. Анализирай цените, виж на какви цени са се продали. Това ти дава база за оценка на твоята покупка. Стъпка 3. Корекции. Имота има нужда от екстри или от ремонт. Коригирай цената си. Помисли за всичко, от модернизация на кухня до наличие на гараж и други. Стъпка 4. Преговаряй. С тази информация си в сила. Аргументирай се за по-добра цена, въоръжен с факти. Бонус. Потенциал за растеж. Не забравяй да провериш бъдещия потенциал на района. Планирани проекти могат да увеличат стойността на твоята инвестиция. Не забравяй, стойността на имота не е само в цената.